Да. Какви стихчици, бе? Какво да направим? Give me the keys to the coupe, I'ma pull out. Gotta wear condoms, cause I do not walk in the Майката си е баба! Имаш хубави цици, нищо друго. Ставаш за един път. Ау, само за един път ли вече? Ти за един не ставаш. Здрасти. Много красиви очи имаш. Аз се здрави лице. Колко си бе? Що пушиш цигари? 13 съм, 09 имам матури, затова пуша. И ние имаме матури. Ние ма не пушим. Да. Вие сте 10 клас, кой да направи? Кой клас? Дай Боже 3 по математика. Математика, по математика и аз. Математика. Много е... О, Уле, мале! Браво, бе, мацка! Браво, брутални! бе! Брутални! Брутални! Как не те ли боли кръста, бе, човек? Здрасти! Мале. Лошо ли да играеш игри? Няма нищо лошо. В игри играй? CSGO предимно. И аз го играя. Верно, няма ли да игра? Ма сега нямам пари да си купувам оръжие. Вие ме гаврите нещо и двете, бе. Що? То за CS всички почваме с пистолетче, после оръжието. Аз съм даде. нагоре в ранг листата. Аз играя от 7 годишна. На компютъра на брат ми. Откъде сте? София, а вие? София. Ай, Савин. Не ме Трябва да пуска. лазим с колата, на колко сте години? 18. Елайте ви на зимите тогава. Вие сте от студентски град. Да! Аре, бе! Не, той с черното се опита да ме сваля в дискотеката миналата седмица. Ти ли мръснихо! То същия ли бе? Той е... Аз го помня, човек. Ти момче с черното, нали? Да, бе. Как се казва? Не знам, не ми се представя, ама дойде да ми кана здраве и пихме там по една водка. Я ми кажи, че ти можеш сваля? Ами дойде миналата седмица в дискотеката. Така ли правиш сериозно? Не е вярно, лъжите. Какво ти е казал? Може и да съм се припознала, ако има брат. Я ми кажи, Ама какво ти е чакай, казал? ако има брат. Не, я ми кажи, какво Ама ти е той казал? има ли брат? Прилича ли си с брат? Да не мирите сериозно. Не съм ли заговарял това, не позна. Не бе, сериозно. Пича, има ли брат? Мъкни, какво кажи? Кажи му на ония да млъкне. Има ли брат? Не, няма брат. Ами значи има близнак. Може и да не е той, аз не го виждам, аз съм без лещи, без лупи, без нищо съм. дискотека е било това? В 33. Така ли, бе? Така ли, бе? Мерси, Мац. Ако не беше ти, сега му е пак майката. Тофи киле, бе? Да. Пики ли? Какво става, брат? Да, брат, да знам. Няма фики, брат. Това е тази гивиндия отзаде, бе. Каква е тази дума, брат? Аз не знам какво означава. Гивиндия означава яка жена. Бе, означава курва, бе, вие не знаете ли, бе? Курва означава, те ли? Лека жена, да. Виждаш, приятелката ми ли, бе, мой? Какво стана, бе? stand up and do something? You sit down and shut your fucking mouth. Трябва да намеря да изсипя, мой. Къде си, бе? На колко си години? А колко си, брато? Няма че на колко съм. Идвам и те приключвам, разбираш? След половин час чакам долу, мой. Разбираш? Сега знам, той късмета ще има някой. Господин, ви какво правите? Да, пацата. Пацата от Big Brother, да. Къде, бе, му? Ето, спредна. Имам един въпрос, братле. Тъй като ме гледате, защото камерата е обърната, аз отляво ли съм или отдясно? Ти си по средата. Какво правиш, брат? О, Коля, бой са сянка, брат, давай! Коля, дай, о! Ела не мой, къде си, бе? Какво стана, бе? Тъй като нагледаш откъде сме. От Пловдив. Ти откъде си? От Асеновград Мълчев, Пловдив. Пловдив, Пловдив. Народно пеене, музикално. Попей ни малко. О, трябва ли да пея, моля Да. ви се? Не дей, пе, Не моля. се занимавам. Не има, че момичето сега ти пее, бе. Аз искам. Пари ще дадеш ли? Няма усмивки. Ма какви усмивки? То усмивки в магазина не такова. Няма да я пиеш за без пари. Може ли долу лепа? Не. Моля ги, мачка. Малече. Аз се чувам. Какво каза? Аз не чух. Може да ги мачкам.
ще пак я момчиш. Е, сега, чакай. Те се стреснаха и двете. Що го ма? Абе, я ще махам.